Здравейте на Макс от България, аз съм Перси, това е... Кой епизод? 23. Мисля, че е това 23, не съм сигурен. Така, сега... Както виждате, се изправим с чудни, доста добри противници. В лицето на Miss Fortune, Jace, Fiddlesticks, Leona и Fizz. Надявам се да не загубям ида от Fiddlesticks, защото от Fiddlesticks пък. От Fizz, защото той доста жестоко ме контрира. Аз Zira не съм играл доста време, за което малко се притеснявам, но няма значение, ще видим какво ще се случи. Общо взето, какво се случва с мен? Франките, да, виждате, играе доста често. Имаше един потребител в миналия клип, който беше написал, че съм се зомбирал и по цял ден играе. Това абсолютно не е така, аз играе когато си искам. Аз ако имам време, аз мога да стоя колкото си искам на компютъра, дори може да си го изхвърля през тераста, ако искам. Но вече навлизаме в други теми. Надявам се тази игра да е печеливша, защото аз бях с 65 точки в Silver 1 и сега съм на 0. Не знам какво просто се случи с мен, аз просто играех доста добре напоследък. Колко да ти е хард тъпия пул, няма да ти го пулвам повече, се загубя миньяни, защото бъг Fizz. Така, сега добре започвам. Слег фарм. Той ще ме размаже сега на втори лево. Ще почувствам болката. Като качи втори лево. Надявам се късмета при клипът да ми провърви този път, защото последния път, когато имах клип на ранки, победих с Джарван, както знаете. Смешен опит, сега нямам скил и той не ми влиза, което е много странно. Добре съм се зафармил сега. Оп, тук пропуснах миньон. Мое! Добре, сега се справим с фарма. За League of Legends фенове, те просто хората не ми отговарят. Аз им пиша, че пиша на печеливше, той не ми отговаря. Няма как иначе да се снеме клип по този начин. А, добре, изпуснах ги и двата. Тук изобщо не прецених. Много съм опушнал линията на той само това чака. Тук бях изключително точен. Показах завидно умение на точност и прецизност. Сега кулът ще му вземе миньоните, а ще му ги вземе друг път. Уарт. Кога ме е минал той по миньони, бе? Аз не съм изпускал почти никакви. Да. Не. Ще загубя целия мид лейн. Намахни се оттам, бе. Разбира се, че знам, че си там. То забрах, че те имат Fiddlesticks. Той няма какво толкова да ми направи преди 6 лява, така че... Бе. Добър фарм, колко неговия имам. Няговия.
лека концентрация. Та игра не ми се вижда победа. Наглед героите, с които разполагат те, наглед с нашите, тази игра ми се вижда дефит. Аз малко спия, разбира се. Позаспивам си тук и не очаквах Евелин да дойде, просто нагледах на мапа, де. Не, че не съм очаквал. Фу бе, тая, какво ми е заспамила? Точно така, сега няма да имам мана да си взема миньоните и ще ги изпусна всичките. Ама разбира се бе, ама разбира се, че така ще се случи. Добре, сега бекваме. На 6 лева сме вече. За да си закупя някои неща. Джарва на губи топа. Така. И сега. Сега те трябва много да внимава, защото той е супер имбъв, Джейс. Евелина, изобщо не ми вдъхва доверие този герой. Толкова... Някакси ми изглежда смешно. Аз загубих много фарм. Но сега за да връща биш му пушна линията тотално. Той има 46. Сега ще ги направим на нашите 5, ето 16 си 5 вече. Добре го нацелих, той е тук. Но си фейлнах леко цветенцето. Което очаквах да го пусна по-напред, но се видя, че няма как да се случи. Добре. Разбира се както прави всяка една зира. Отива и си убира джангъл миньоните. И след това веднага се връщам на мида, за да си убера и мида. Добре. Фарма ми не е никак лош. Ще поставям един лард ето тук и вече няма да се притеснявам ако някой ми дойде. Може да си пушвам колкото си искам. Той също очаква да му пусна магия. Ето че очакваше магията, аз веднага му пускам Ignite. И той избира багажа. First Blood. Явно не очакваше такова развитие на нещата, но аз съм доста опасен човек, който си върши работата по прекрасен начин. Всъщност аз съм в Silver 1. И не ме е чак толкова я, че съм Silver 1, защото аз играя точно 2 седмици. Сериозно. Иначе преди това не съм играл изобщо ранкет. Играл съм от миналия сезон, да ми съм за Силвър 1. Защото така завърших миналия сезон Силвър. Та... Изобщо, честно казвам, изобщо не ме е яд, че съм назад. Защото... Все пак... Всичко се наваксва. Все пак... трябва да съм благодарен, защото има хора, които са в бронз 5. А оттам доста по-трудно си излизат, колкото от Силвър 1. Аз съм точно на границата между голден, така че не знам какво се нерва толкова. Тъй като имам... само трябва да мина в голд и тогава че става малко по-сигурно. Лошото е, че ако изпаднеш от голда в силвъра... нещата са много лоши след това. Защото пак трябва да правиш 5 победи. А това не е никак... Ултимейт след малко. Гледам тия на бота. Не мога да им пиш толкова бързо.
Да, то как дойде тука, бе? Мойси! Да! Съксесфул. Как сега? Не си направя? Rot of Ages. А ти ако бъднаха кула бот, бе. Аз събирам още малко голд и си купувам това. Честъжа капелката. Кой дойде така бързо, бе? Са много глупави. Дома ги бъдах повели 5 на 1 и веднага след това ще направят смешната грешка да им дадат фри кил. Поне мога сме благодарни, че не им дароха 2. То фидо стих сме, ще се продаме. Е, надо знам, че идва, бе. Ай, стига, бе! Гледай го това, бе! Ще му... се не знае. Аре, тотал фит. Тотал фит, аз пока фит. Уейст. Добре. Нито си вейс на хулта. Ами да ни липсва, аз ще направя Рабадон. Възможно най-бързо. Едно, две. Фида, той е. Той има 8 миниона. Повече, по-малко. Да, повече, повече. 8 миниона, повече. Това почти не е нищо, бе. Той какво прави? Това фарм ли му казваш, бе, момче? Ех, това цвете ми изкара целия фарм, ей. Леле, ако го мислам по този начин, само се надявам да ги убия. Къде ще бутне той глупав ли е, бе? Ти си малумник! Съжалявам. И отново, като съм на мид, аз доста често, честно казвам, изкарвам игрите, като съм на мид, защото мида, както виждате, мога да прави всичко, да гангва навсякъде. Правим Рабадон, после правя зонията и... Да, истина. Това Fiddle Sticks е един доста труден герой, но много забавен за игра, честно казвам, защото като го играете Fiddle, вие можете да... Просто много забавен за игра. Поне според мен, но е уникално труден герой.
Също така. Колкото избавен, толкова и труден. Айде бе, ма! То кое е там бе? А, фидостик си. Охо! Кажете ми, че не изкарвам игри. А сега ми звънкат, сега идвам. Съжалявам, ме вика да излизам. Ето, че това е още едно доказателство, че не играя цял ден на компютъра, а и дори да играех, това вас, повечето от вас не ви интересува, честно казвам, защото аз имам право да правя каквото си искам. Все пак. Съм на 16 години, 17. Не, че имам право да правя каквото искам, но имам право да стои колкото си искам вкъщи. Това си ми е дума и аз тук съм си живял и тук може да стоя колкото си искам, така че не знам какъв е проблема. И повече това no lifer. Значи вие си мислите, че като правя клипове съм някакъв ноу лайфър, ама честно ви кажа, това не е чак толкова лесно, се отделя много време за това. Ето виждате Георги, който вече нищо не играе. Той не играе вече абсолютно нищо. Играеме тук там малко League of Legends, играем и Dota с Кот Корок, но нищо повече. Нищо по-специално не се играе. Защото няма време. То обработка на клипове, преглеждане на клипове и аз съм при обработка на клипове. Както знаете, аз съм собственик на отбора, така че... Та, тотално я разбих. Де! Айде бе, мамка му! Тока го бутна. Няма. Гледай го тоя. Айтема. Апато ми е с 100 на това на физ, така че. Аз тази зира е супер OP герой, тя е доста често бамвана в ранките на по-големите нива. Защото заради ето това нещо. Заради ето това нещо. Просто уникален ултимейт, който размазва другия отбор. Къде бе? Ама ви питам къде? Та игра просто ми изкарах цялата игра. Признайте ми го. Те наверно са срендат. Погледи го той! А, добре. Убихме го.
Растението ни спаси. Да, пуснах някакво безмислено цвете. Идвам. Ама наистина сме на победен ход, като снимам клипове, което е много хубаво. Следващата игра и не е, ще снимам, след като играя. Не, след тая излизам, бе. Е, сега беквам. Никой не пази мит колата, което не е хубаво. Надявам се този епизод да ви е харесал, защото все пак епизодът си е доста интересен за гледане. Предвид развитието му. Той как го пропуснах, бе. Той как го... не го убих, трябваше му пусна един Ignite. И правих трипл кил. Съзира мой пент кил се направи. Остана въпрос. Тъй се играй. Ей, тъй се играй. Зонията вече ми е готова на 20, няма и 20 минута, има да е. Няма и 30 минута. В момента гледам Беро Елевски. И изчистване на Карвалио. Продълженията. Този клип си има продълженията. Да не се чуете. 111 минута. 3 на 3. Ма матч си е уникален. Това път вече ги признавам българските отбори. Добър матч направиха Берой Левски това път. Признава съм ги вече. Така леко, ако усещате това пръща на гадното, направо се извинявам, защото на мим е много ме изнервя. Е да, вече умре. Тук вече умря. Айде, Фидостикчо. Аз си взема миньоните, друго не ме интересува. Внимайте, че той идва, бе! И Пламен Илиев лови топката. Ако спра си уествам магиите. Аз имам зоня. Благодаря, че ме подсетихте. Аз съм забравял. Забравих, че имам зоня.
Погледни, бе! Едно растение не оцелих както трябва, бе. Ау! Грозна работа. Ми как каш ще го взема тоя кил, като не се мъча да го взема. Майко мила, то дали не му изпрасках демидж? Не. Така е. Леле, мале, ти ни чупиха главата. Това бързо ръкал. Не ме убивайте, не ме убивайте. Размини ми се. Това е хубав този айтем, който съм си го купил в момента, защото ми дава Magic Pen. И ще бие доста повече демидж с него. Айтем е доста симпатичен. А те сега се опитат да пушнат, но... Това просто няма как да се случи. Аз ги бия и петимата. Глей, за какво стана въпрос? Не! Бам! Индиректно! Трипл кил! Та, умира. Ей, тия флашва ги най-обичам. Професионалните. Те хората са тръгнали да играят ранки, още през стената не са се научили да се флашват. Тия професионални флашва са ми от любимите. Ще има дуспи на матча. Невероятно. Ох, искам да си го направя това, бе. А това как може да го направя, като аз нямам място? А, мога да. Имам част от него. Ай, бутне тази кула, че ми трябва малко голд, бе. Така, добре. Всъщност, да. Той как ги беше дигнал един мой ултимейт, те измираха. 17-2. Тотален разгром на Физа, който просто нямаше никакъв шанс срещу мене. Нищо ме контрира. Да, така е. Сега ще им покажа какво се нарича тотален разгром. Абе, убий го, това е твоето растение. Айде, ладе. Той Джерон се представя добре, харесва ми. Хайде бе, те не се ли предадоха вече? Сега ще им покажа как се играе. А те ме виждат. Охо, тотален разгром. К
такъв тотален разгром, те моята ще измрат. Те без мен, тия моите са нищо, бе. Кристобал Рамос! Аз няма какво да си взема, честно казано. Купил съм си доста добри, айте ми един Род Фейджа ще ми дойде добра, да. Идеал Кристал Скиптер също ще да ми дойде добре. Сега имах един телепорт. Силва! Спасяване на Караджов! Верно, тук Жоа си отреше си вкара тогъл. Че сега, че гледам. Ега ти пропуска, братко. Тук вече трябваше резултат да е 4 на 3 за Левски. Не, съм за тях, ама. Тук беше недопустимо за да изпусна това. Жоао Силва. Колко е часа, бе? Ми кажете. Чайте, аз нали до мен имам телефон. 8 часа. Айде бе, как няма ги оцеля бе? Айде че матчът свърши, ми се излиза вече, писна ми вече, какво стана с тия? Ох, това болеше. Аз ли трябва да идя да ги убия? Аз ще убия по толкова много демейдж, бе. А, че ти идея на тая умря. Еми, така е. А, леле, не мога да ги убия тея, бе. Чието. Това беше от този епизод. 22 мисля, че е. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, лайквайте и споделяйте. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесал за втори път. До следващия път.